Хайде, едно видео и аз да направя за тая резачка, която долу-горе върши работа. Специална серия, инструменти и така нататък. Корпуса го сменях веднъж, който не мина по гаранция, защото казаха, че съм е изтървал. И това е новия корпус, който само от стоене, без да съм ползвал резачката, кой знае колко, или поне последния път, като я ползвах и оставих с здрав корпус, ето как се е нацепило от всякъде. От всякъде пластмасата е изключителен буклук. Изключителен буклук. Ето, счупени, мислех, че са пренатегнати винтовете. Не, аз ги затягах. И най-интересното е този прекъсвач, какво толкова зор е видял. Ето, счупена пластмаса. Нито съм го напълнил, нито съм го натискал. Няма как да го натискам повече и колко да го натискам, за да съм го счупил аз. Ето го. Отстоене, пластмаската заминава. Гледах ги, всичките им други продукти са с някаква доста по-хубава пластмаса, а тая абсолютен ментак. Абсолютен.